Здравейте, хора! Днеска ние ще играем на Грани ремейк, а ето го Алекс. Аз ще снимам. Добре, ето Алекс. Айде. Ще играем на Easy. Защото, ако не знаете, тази игра е много по-трудна от нормалната. Добре. Айде. Айде, ето го интрото, забравих да го махна, ама айде кажете. Аз ще го пусна тогава за Има вас. долу скип интро. Не, няма. Айде. Алекс, дръпни малко камерата, се вижда. Да знаете, може, ако пишете в коментарите, може да ми изпратите други клипове, други игри, които да играя. Например, имаме не други игри, които ще ги играя в друг клип. Ето, сега просто това. Вижте, аз съм го виждал това преди, ама за вас е. Алекс, дигни камерата, се вижда лаптопа. Може да се вижда екрана, да е. Удобно ли ти? Ай. Таз пак жена такава мръсна. Много е гадна. Бензин. Да, забравих, че бензинът ме прави много бавен. Айде, крия се. Сега ще изчакаме тя да дойде и аз ще отида долу в мазето. Алекс, може да си дигнеш тази на това да не ти пречи? Аз го подпирам, защото не мога винаги да държа така телефона. Знаеш какво, чакай, сега ще дойда. Да спори ли клипа? Не, продължаваме, просто за да остави. Не, това няма да стане. На по ще може да се спре. На телефона? Да. Чакай, аз имам... Опа, че моята бебе явно се събуди. Ей, това ще използвам. Аз го направих вече, всъщност. Айде, стига да трябваше да си свалям това красиво нещичко, дето е на мен. Хайде, ние трябва да продължаваме с клипа. Това е добре. Айде. Ще чакаме Грани. Ще ви увелича малко, че да мога да виждате. Айде. Алекс, мислиш ли, че е добре сега да излеза? Не знам. Ти си преценяваш. Айде, излизам. Ще отида тук и ще съборя ето нещо, за да мога... Да, забравих, че тук е отворено. Опа. Това всеки път ме стряска. Дори да съм го виждал, пак ме стряска. Защото се забравя. Опа. Ако камерата падне, не се притеснявайте, случват се такива работи. Ето и е гранушка. Тя идва от другата страна. Тя е много тъпа. Сега ще изчакаме да се върне. Тя ме видя. Сега виждате колко е бърза. Тя не е много бърза, просто е по-трудна играта, защото е много по-различна. Айде, сега излъгах. Тя има проблеми с очните ябълки.
Да първо ще изчакаме да се върне. През това време искам да ви кажа нещо. Моля ви, абонирайте се за нашия канал. Александър и Мончо. С иконка на 100 лева от 30-та година. Ето, ако не знаете, нашия приятел Алекс, той много обича да събира стари монети. И банкноти. И звънци също. Ама не стари. Но и стари става. Що няма нищо? Нищичко няма. Опа, за малко да бавна байната. Банята де. Сега ще извикам баба Гранушка наново. Ето я. Много си грозна, бе. Жено. Сега тя докато отива тук, аз ще отидам долу. Това е много добър план. Виждате сами как е променена играта, графиките. Тази игра е и за компютър, за телефон. Сега е игра Обаче на да знаете, компютър. ако искате да изтеглите на телефон, трябва да имате акаунт в GameJolt. Там само ви трябва имейл и там и други работи и може да се изтеглите. Обаче да знаете, тя е мега трудна. И защото буквално, ако носиш, например, такова, как се наричаш? Извинете, ама забравих как се кажеш. Гумата, ако носите гумата, тя ви прави много бавни. Опа, гранушка такава, моля те, не едвай. Сложих едно парче от картината. Виждате как се натискат бутоните, графиките на играта. Ако някой е свикнал да играе на телефон, може би ще му е по-лесно. Изкара ми я къла, тази жена. Чай, забравих, че мога да тичам, много съм зле. Айде, скрих се. Той се е скрил в едно шкафче. Не в шкафче, в как се нарича, гардероб. Тази грозна жена. Виждате колко е тъмно. Знаете, много е трудно, защото тези кенчета правят звуци. Там има някакво дистанционно намери. Аз това знам за къде е. Това е като за онази. Ако помните, в Грани 1 имаше една врата, която искаше дистанционно. И това е самото ремонт контрол, т.е. дистанционно управление, ако не знаете какво значи на английски. Да. Сега ще изчакаме Грани да дойде и да си тръгне. И ще минем през дупката в мазето. И така. Алекс, видя ли я да идва? Не. Добре, ще излизам, ако дойде, много ще се ядоса. Аз ще се преместя под друг къгъл. Ето Диня. Не проблем ли, ако само е така?
Вече снимаме 10 минути. Алекс, може ли да седнеш на място ти? Защото тъпо искам да свърша нещо. Ето от друг ъгъл да видите. Мгм. Да знаете сега, ако не Дано виждате добре. сега отивам през тунелчето и ще сложа динята. Ще сложа динята на това, ама стискайте им палци грани да не е излязла в момента. Алекс, видя ли сянката? Не дей така, ако го включи, няма се чува нищо и може гранушка да ме чуе. Ако се чудите защо толкова мърдам, това всъщност го държа на ръка. А не съм го поставил на нещо. Хубавото нещо е в тази игра, че имаш голяма стамина. Какво е това? Опа! Момент, че само да изложа гранушка, защото идва. Бягай, Мони! Тискаме палци за тебе. Спокойно, няма да умра, аз съм добър на тази игра. Аз до сега не съм стигал толкова далеч, защото не е ставало скучно и съм си тръгвал. И съм си играл нещо друго. Но сега заради видеото той няма да спира. Докато не умре. Или докато не мине играта. Ако трябва, ще направим втора част, ако видеото стане твърде дълго. Сега е на 12-та минута. Ако не знаете къде отива, тя отива към в гаража. Опа, че спря, трябва да се скрие. Чайте да видя какво прави. Аз пък от ден видя от 100 км. Дано виждате добре. Добре. Да знаете, сега ще направим пауза, да се починем малко. И ще направим ново видео след малко. Добре, айде, чао.